Делници е предаването, което гледате. Сега при мен в студиото е господин Костадин Костадинов, доктор Костадинов, председател на политическа партия Възраждане. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Днес открихте вашата кампания в Лопушанския манастир и то в един край, така на България, доста интересен, за който напоследък много говорим. Не мога да кажа, че е точно откриване на кампания, защото всъщност кампанията почва утре. По-скоро... Тя официалната почва утре. Да, традиционно отиваме винаги на това място. Просто да се помолим за България. Нищо повече. Не каним журналисти, не го правим като официално събитие, защото посещението в храма трябва да бъде изключително лично и изключително интимно преживяване за всеки един от хората. Така че хората, които имаха в днешния ден свободно време и възможност, дойдоха няколко десетки наши членове и симпатизанти от Монтанско и Видинско и заедно с тях направихме един молебен за здраве и за спасение на българския народ. Както всеки път в началото на кампанията. Добре, да преминем към останалите въпроси. Вашият инициативен комитет за референдума за спасяване на българския лев, колко подписа събра? В края на седмата седмица събраните подписи вече са 344 000. Имаме още 5 седмици. До 10 април. До 10 април е срока, да. Темповете горе-долу са между 40 и 60 000 подписа на седмица. Грубо казано, някъде от порядъка на около 50 000. С тези темпове се надявам до 10 април да имаме събрани около 600 000 подписа. Разбира се, има един малък проблем и той е свързан с това, че ние трябва да ги въведем всички тези подписи. И те трябва да се въведат в електронен формат, което може би ще ни накара последната седмица само единствено да въвеждаме, защото няма да имаме възможност едновременно да събираме и да въвеждаме подписи, но при всички положения между 500 и 600 хиляди подписа ще бъдат вкарани в деловодството на Народното събрание. Така че аз смятам тази голяма наша битка, която започнахме да водим за спасяването на българския лев и за запазването на българската финансова независимост, много скоро ще бъде спечелена с общи усилия на българския народ. Референдум ще има и ние ще го спечелим, защото настроенията на огромната част от българите са за запазване на лева. Защо определихте 2043 година? Защото горе-долу към тази дата би следвало, ако продължава по подобен начин, изравняването на българския растеж с... да кажем, достигането на едно средноевропейско ниво на икономическо развитие, ние в момента догонваме европейските икономики или по-скоро средното ниво на европейските икономики с темпове от порядъка на около 1,5%. Mm-hmm. Според официалната статистика, в момента България има 60% от средноекономическото ниво в Европейския съюз. С темпове от 1,5% на година означава, че след 20 години точно ще имаме около 90% от средноевропейското ниво. Разбира се, това е при условие, че ние продължим да се развиваме по същия начин, че Европейския съюз не започне и другите европейски икономики да се развиват пък по-бързо от нас. Това са много условни неща, да. Но като цяло минимум 20 години. А всъщност истината е, че ние категорично не желаем вкарването на еврото в България, но законът в момента забранява въпрос, който да бъде поставен по този начин. И заради това единственото, което можем да питаме българите е дали да приемем да се запази българския лев до определена дата. И тази дата, която ние предлагаме, е 2043 година. Разбира се, истината е, че към тази дата Европейския съюз отдавна вече ще е отишъл в историята. Така че няма да има евро и нещата ще се дават на място. Вандалското, така както вие се бяхте изразили, покушение срещу паметника на съветската армия, докъде ще ни доведе? Според мен това е много сериозна чужда провокация, американска провокация, която така цели... Ли? Да, това е категорична американска провокация, която цели изграждането на нови разделителни линии вътре българското общество, насъскването на една част от българите срещу другата част от българите. Защото оказва се, че всъщност този вандалски акт е извършен в деня, в който руснаците отбелязват деня на нещо като техния празник на армията. Сега не знам как точно се казва, но да кажем, че техен много важен празник. Всъщност това поругаване на паметника на този ден целеше за пореден път, след като американската пропаганда не можа да накара българския народ да намрази руския народ. Сега целта на американската пропаганда е с подобни провокации да накарат руснаците да намразят българите, за да може тяхната преса да отразява поредното вандалско покушение върху един исторически паметник. Между другото, да кажа следното нещо. Слушам ви. Този паметник символизира победата над фашизма.
Какво символизира премахването на този паметник тогава, да ви кажа ли? Победата на фашизма. В момента в България се появява един много агресивен, дивашки, воинстващ фашизъм, маскиран като евроатлантизъм, който се пропагандира изцяло от американските медии в нашата страна. И този фашизъм, между другото, е изключително нагъл, защото той претендира за една крайна историческа, как да кажа, изключителност. Тези хора, съвременните фашисти, така наречените евроатлантици, те твърдят, че се намират от правилната страна на историята. Тези хора си позволяват да дават оценка кой е от правилната, кой е от неправилната страна на историята. Те скоро време най-вероятно ще започнат и да вкарват в лагери тези, които не мислят като тях. Изключително е опасно това, което се случва в момента пред очите ни. Има един агресивен, набиращ сила фашизъм в нашата държава, който си има и своето изражение в лицето на доносническа България, Продължаваме промяната, в някаква степен ГЕРБ, ДПС също да не забравяме, който ако успее да победи на тези избори и ако успее да направи кабинет, ще вкара България във война срещу Русия в Украина. Това е целта в крайна сметка на американците. Те заради това толкова много усилия влагат, за да може нашата държава в крайна сметка да бъде овладяна, защото макар че България вече 33 години е изцяло в американската сфера на влияние, изцяло, и макар че нашата държава вече 33 години е най-робския, послушен сателит на американците, в момента ние българите се съпротивляваме, дори леко пасивно, но все пак се съпротивляваме. А това, което Възраждане прави пък, е да събужда българския народ, защото с тази подписка в момента и с искането за референдум, на практика ние убеждаваме не десетки, а стотици хиляди българи, че гласът им има значение и че те могат да променят абсолютно всичко, което биха поискали. Каква а нали знаете, най-лошото нещо, което може да се случи на един човек, който е промил мозъка на всички около него, изведнъж тези хора да започнат, които са вярвали робски на всичко, което им е казвано, изведнъж тези хора да започнат да виждат истината. И да прогледнат, и да разберат, че са били лъгани и мамени. Това е началото на края за управляващия колониален режим. И ние от Възраждане в момента с това, което правим на практика, създаваме една съвременна, как да кажа, национално-освободителна организация дори. Колкото и да звучи патетично дори в някакъв смисъл. Да, хората, които мислят за бъдещето на България, трябва да се ангажират и с каузи. Какви са вашите? Нашата кауза е България да е свободна, независима, обединена и благоденстваща държава. В тази връзка ние вече повече от 8 години, откакто съществуваме като организация, имаме разработена подробна програма за управление на България, където сме разписали подробен план, как точно и по какъв начин нашата държава ще излезе от състоянието на перманентна икономическа, политическа и каквато още се сетите, дори културна, обществена криза. Единственото нещо, което трябва да се случи е, разбира се, българският народ да ни гласува това доверие. И затова се борим всеки ден. Не е лесно, не става бързо. Една голяма част от хората са изключително апатични, невярващи. Те на практика са загубили вяра в това, че нещо може да се промени. Най-лошото. Загубили са вярата, знаете ли в кое? В самите себе си. Сега сте човек около не вярва. 11% и нещо според социологиите. Сега, ако гледаме социолозите, миналата седмица ни даваха почти 13%, сега ни дават 11%. Миналата седмица бяхме трета сила, сега сме четвърта. Аз съм благодарен, че все пак ни дават над 4%. Ами защото Възраждане е заплаха, господин Колев. Разбирате ли? Ние често се шегуваме, че трябва да сме доволни, че ни дават повече от 4%. Защото аз всеки път, като излезе в социология и питам с тревога, колко е този път? 2%? 3%? Преди 2 години ще ви припомня... Допуснаха ви до почетната стълбичка вече, едва ли не, да. преди две години, по това време започваше кампанията за изборите на 5 април. По това време. Тогава нито една социологическа агенция не споменаваше Възраждане. Не знам дали спомняте, имаше само една социологическа агенция, която ни даде 1% един ден преди изборите. Или два дни. Всъщност петъка преди неделя. А ние изкарахме 2% и половина. По принцип никога не коментирам социологически агенции, защото те никога не познават резултатите. Не е сериозно. Очевидно е, че всяка една социологическа агенция си има своите пристрастия. Те не се и крият. И не са въобще прикрити техните пристрастия.
Вие имахте голям успех в 48-то Народно събрание във връзка с предоговарянето на плана за възстановяване и развитие. Направете кратък отчет на това, което свършихте. Ние в 48-то Народно събрание успяхме да постигнем две безпрецедентни неща. Успяхме да обединим всички други политически сили около идеята за това, че в крайна сметка българската енергетика трябва да продължи да съществува, не да бъде закривана. И че каквито и пари да ни се дават като компенсации, те ще бъдат в десетки пъти по-малко от парите, които ние ще получим като печалби от работата на тецовете. Това беше първото нещо, което успяхме да направим. Ще припомня на нашите зрители, че когато ние миналата година, горе-долу по това време, започнахме да обясняваме, че се готви затваряне на тецовете, тогавашното правителство на Кирил Петков категорично отрече, като каза, не, това не е вярно. Няма такова нещо. Да. Каза се, че е вярно. След това казахме, че трябва да се предоговори плана за възстановяване, устойчивост. Отново ни казаха, че това няма как да стане, защото не е разрешено. Ние пак повторихме, че това не е вярно. И отново се оказахме прави. След което започнахме да говорим, че трябва да приеме правителството решение на Народното събрание, с което да се задължи кабинета да предприеме подобни действия. Казаха ни, че това няма как да го постигнем. Не биха се съгласили политическите партии. Накарахме всяка една политическа партия да застане в парламента зад нашата идея. И сега единственото, което трябва да се случи, е правителството да започне да изпълнява това решение, но то не го прави. И знаете ли кое е най-интересното? Не. Когато се гласува решението за изпращане на оръжие в Украйна, към това решение, между другото, има и решение за изпращане на хора до 50 човека, тогава... Но после казаха, че те ще бъдат в други държави да обучават... Тя е войната в Виетнам, така е започнала в началото. Американците още са ги изпращали в международни войни няколко десетки инструктора, пък накрая се оказа, че изпратиха 500 000 експедиционен корпус там. Друго искам да кажа. Когато в тази ситуация... Всъщност, вижте, най-важното знаете ли какво е? Няма значение какво сме свършили ние в Народното събрание. Ние направихме и други неща. Успяхме да накараме всички да се обединят около едно решение, с което да се осъди антибългарската риторика в Македония. Успяхме, макар и за съжаление, само на първо четене да прокараме законопроекта за реформа в Закона за съдебната власт, така нататък и така нататък. По-големият въпрос е какво можем да направим от тук на сет. Защото кое е страшното? Ние, когато... Ние станахме свидетели всички българи, когато се гласува решението за изпращане на оръжие в Украйна. От следващия ден буквално правителството започна да го изпълнява. Същевременно, когато се прие решението за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост, правителството нищо не предприе. До момента лицето, което би трябвало да се занимава с тази дейност, за съжаление заместник министър-председател на България, за наш срам като народ, лицето Пеканов, не е предприело никакви действия. Или ако е предприело, те са толкова секретни, че никой не е разбрал. Защото ако ние губим време в един момент, дори да искаме да предоговорим условията, то вече плана ще е влязъл в сила. И това е много лошо. И затова това, което трябва да направим сега, е да обясним следното на българските граждани. На 2 април, след точно един месец, те ще имат възможност да избират между войната и мира, между доходите и сигурността си от едната страна и обедняване и несигурност от другата страна. Всеки един глас, който е за ГЕРБ, за Продължаваме промяната, за доносническа България, за ДПС, за всички останали, дори за БСП, които управляваха държавата доскоро, всеки един такъв глас е глас, който на практика може да се превърне в повиквателна, в мобилизационна заповед. Защото всички тези партии подкрепят включването на България в войната, срещу Русия в Украина. Добре, наскоро в едно телевизионно предаване на една телевизия вие казахте, че целият политически спектър се е обединил срещу Възраждане. Да, нормално, защото ние сме единствената българска политическа партия. Всички останали защитават чужди интереси. Вие сами видяхте, между другото, председателя на първата или втората по големина политическа сила в българския парламент, Бойко Борисов, който заяви, че за 5 дена е ходил 3 пъти в американското посолство. Да. Работата на един български политик, особено ако е политически лидер, особено пък на една от основните политически сили, ако е председател, в едно чуждо посолство, е оправдана само единствено при два случая. Когато е получил покана за отбелязване на национален празник на съответната държава и той отива там, за да я уважи, или когато отива там, за да защити българския национален интерес. Mm-hmm. Какво точно е правил обаче Бойко Борисов? Там не е много ясно, само че някак си рязко съвпадна с излизането на списъка Магницки.
Добре, не ви ли се струва, че политическият елит доста е изморен вече в България? В България няма политически елит, господин Колев. В България има назначени хора. Хора, които са определени за елит, но те нямат тези качества. И затова аз винаги съм задавал въпроса, как така се получава, че нашата държава, хора, които иначе не биха били избрани дори за домоуправители в блоковете, в които живеят, стават министър-председатели. Как така хора с съмнителни интелектуални заложби в един момент ръководят съдбата на една милионна държава? Ние сме държава от среден ранг в Европа, и като територия, и като население. Как така в един момент се оказваме в нашите съдбини, се оказват в ръцете на случайни хора? Ма в истинския смисъл на думата случайни хора. Затова на 2 април всеки един от нас трябва да избере или свободата, или робството и покорството. Ние сме избрали свободата и затова призоваваме всеки един български гражданин на 2 април да избере свободата, да подкрепи Възраждане. Защото да, ние растем наистина. Ние сме единствената политическа сила, която увеличава своята подкрепа. И рано или късно ще управляваме държавата. Но е много трудно, когато имаш една огромна маса от хора, които въобще не отиват да гласуват. Ето, дори социолозите може да показват различни социологически прогнози за това кой за кого ще гласува. Но около едно число се обединяват. 60 и повече процента от хората казват, че няма да гласуват. Това е смъртна присъда за българската държава. И това е основният ни проблем на нас. На нас, хората, които се занимаваме с политика, да убедим тези 60%, че си струва. Защото ако хората, които не гласуват, продължават да го правят и този процент се увеличава, това ще унищожи нашата държава. Защото тези хора се отказват от собственото си бъдеще, отказват се от собствената си свобода да решават какво да правят с живота си. И сами се обричат на робство и на покорство. Добре, очаквате ли по-голяма активност на тези избори? Ще направим всичко възможно, което зависи от нас, да има по-голяма активност. Дали ще стане, обаче не мога да кажа. Знам, че ще направим всичко, което зависи от нас. Ето, ние дори в момента го правим това, обикаляйки улиците на България всеки Божи ден. Имаме 344 000 подписа събрани за 7 седмици и продължаваме напред. Господин Колев, това е огромна обществена енергия, която се фокусира в момента около Възраждане. Знам, че имахте и доста така неприятни инциденти около събирането на тези подписки. Имаше, да, имаше, защото от Доносническа България изпращаха провокатори, бяха изпращани полицаи, които се опитваха да тормозят нашите събиращи подписи. Имахме доноси в Комисията за защита на личните данни, имаше очернеща кампания, имаше американските медии започнаха така една клеветническа кампания срещу идеята, охуваха се хората. Какво ли не се случи? Само, че това не подейства. И няма да подейства. Аз много пъти съм го казвал. Когато ние имаме кауза, а от срещната страна има инструкции, няма как да бъдем победени. Когато ние имаме сърце и душа, от срещната страна има пари и нищо друго, няма как да бъдем победени. Не става с инструкции от Американското посолство, не става само единствено с омраза и отричане. Нашите опоненти, единственото нещо, което правят е да мразят и да отричат. Те нямат абсолютно нищо градивно, което са създали. Нищо. Те непрекъснато, между другото, единственото нещо, което правят е да се упражняват в медиите колко е тъп и прост българския народ. Специално по темата за референдума, вие, предполагам, сте забелязали колко много самозвани анализатори, политолози и какви ли още не, и някакви, които твърдят, че са и банкери, пък аз, доколкото знам, са започнали като шлосери в Кремиковци. Не, че има нещо лошо да си шлосер и да станал банкер, ама аз поне за друг такъв случай не съм чувал в световната практика. Такива самозвани шлосеро-банкери да обясняват колко е тъп и прост българския народ. Добре. И затова не може да гласува за еврото. Един въпрос. Кога ще имаме стабилен кабинет? Вие виждате? Когато Възраждане започне да управлява държавата. Кога може да стане това според вас? Работим за това да случи във възможно най-скорошни срокове. Когато прецени. Господин Колев, всичко е в ръцете на българския народ. Аз няма как да предвиждам от името на хората и не мога да говоря от името на народа. Аз мога да говоря от името на нашите избиратели. Те са стотици хиляди. Колко ще бъдат сега на тези избори, не знам, ще бъдат повече, отколкото предишния път. Но мога да кажа само едно. Дали България ще има стабилно правителство, зависи от българския народ. Ако българският народ избере свободата, на 2 април ще има стабилно правителство. Ако избере за пореден път робството и колониалният статут на нашата държава, толкова по-зле за нас. Ами, при този, както казах преди малко, изтощен и амортизиран политически елит, това, за което говорите, трудно ще стане. Пак ви казвам, това не е политически елит. Това, че си сложил утайката на върха, не я прави по-малко утайка. Не я прави връх. Просто я прави утайка, сложена на върха. Тези хора, те не са елит, те просто са един слугинаж, който изпълнява това, което им се каже.
това, което им се заповяда, това, което им се нареди, отиват до американското посолство, получават се инструкциите и след това идват и започват да ги повтарят. Споменахте американското посолство. Вашата позиция по закона Магнитски? Това беше брутална намеса във вътрешните работи. И аз смятам, че тук държавата трябва да застане и да защити особено хората, които са работили в АЕЦ Козлодуй, двамата, които бяха санкционирани, защото всеки един човек в Козлодуй, а ние ще направим всичко необходимо, за да го кажем на цяла България, знае, че тези двамата български граждани бяха санкционирани поради една единствена причина. Знаете ли какво е тяхното престъпление? Гориво. Че са отказали да подпишат договор с Westinghouse за купуване на американско опасно, дефектно ядрено гориво. Ето това е тяхното престъпление. Само че господин Колев, когато ние допуснем нещо подобно, брутално, за пореден път вмешателство в нашите вътрешни работи, утре други ден американците няма да ви харесат вас. Ще ви вкарат и вътре. Да. Те могат и да ви повдигнат обвинение, ще ви екстрадират, ще ви държат в затвора години наред, без да има абсолютно никакво, без да има абсолютно никакво обвинение. Те имат такива случаи, не един, не два, десетки са. Също нещо важи и за мен и за всеки останал български гражданин. На практика американците показват, че те са над закона, могат да правят каквото си искат. Тази ракова държава, тази империя на злото, този световен геополитически тумор заплашва световния мир така, както никоя друга държава не го е заплашвала досега в човешката история. И затова е много важно как точно български народ ще гласува на 2 април за пореден път. Ние не сме изморени от изборите. Напротив, радваме се, че има избори. Ще ви кажа защо. Ако нямаше избори, нито щяхме да гласуваме предоговарянето на плана за възстановяване и устойчивост, нито щяхме да гласуваме и декларацията, осъждаща антибългарската истерия в Македония. Знаете ли защо? Поради една много проста причина. Стабилното правителство в България означава стабилно зависимо от американците правителство. То може съвсем спокойно да плюе в очите на собствения си народ ден след ден. Няма да има никакъв проблем в това отношение, защото те знаят, американците ги пазят. Американската пропагандна машина ще обяснява, че това всъщност не са плюнки, а е дъжд, който идва да напои земята. Така ли? От тази гледна точка, ако нямахме сега в момента избори, тези добри неща за нас, които ние от Възраждане успяхме да прокараме през Народното събрание, нямаше да се случат. И затова, честно казано, за мен е изключително срамно, омерзително това посланникът на тази държава, престъпна, която ни е поставила в унизителен колониален статут, да бъде награждаван от българския президент с орден Мадарски коник. Това е оскверняване на ордена. Честно казано, ние си говорихме къде на шега, къде наистина, че трябва да направим някаква промяна в закона за който регламентира ордените, които се връчват и просто да премахне Мадарски коник. Той вече е осквернен. Осквернен, защото пък на предния или по-предния ден беше даден на посланника на Украина, човека, защитаващ съвременните украински нацистски практики на тази фашистска държава. Какви ще бъдат основните ви послания, защото ви времето не е напредна? Посланието ни е едно, господин Колев. Избери свободата. Избери свободата, защото е време за възраждане на България. Това е единственото ни послание. Ако искаме България да продължи да съществува като държава и като народ. Добре, по време на кампанията ще се срещаме вече с конкретни факти и данни за развитието на кампанията, за това, което ще предложите на българските избиратели. Сега да ви пожелая лека и спокойна вечер. Много ви благодаря, господин Костадинов. И време за реклама.